Какво се случва с икономиката на Русия? Истина ли, че европейските санкции на либерастите не работят или това са просто някакви руски опорки, идващи директно от Путин и неговите подчинени? Защо лихвените проценти достигнаха 21% и защо шефът на Руската централна банка и шефът на Ростек, най-големия руски военен конгломерат, непрекъснато се обвиняват един друг в подстрекателство на режима на Путин? Здравейте, аз съм Базилиск и съм финансист по образование и ютубър по случайност. Днес ще разгледаме състоянието на руската икономика 3 години след започването на умопомрачителната инвазия в Украйна. Ако искате да чуете други икономически и социални анализи, може да се абонирате за канала ми. Наскоро направих видео за Янка Такева, путинската симпатизантка и синдикална узурпаторка, която чрез синдиката на българските учители завладява образователната ни система, има огромно портфолио от недвижими имоти, урежда дъщеря си на държавни постове и събира членски внос без абсолютно никой да знае къде отиват тези пари. Това са неща, за които всеки българин трябва да знае. Така че гледай видеото, може да ти е интересно, пък тук виж, се информираш за неща, които не си знал преди. Ако пък искаш да разбереш какво се е случило през миналата седмица в българската политика, а и не само, на достъпен език, може да се включиш в стримовете на Прогресивен контекст. Новият ни проект с мен и моят колега Константин Милев. Стримаме почти всяка неделя. И така, руската икономика. Russian State TV broadcast a segment about a bread factory thriving. Хотите батоны, а хотите дроны. That swapped dough for drones. Они еще пахнут свежим хлебом. Нека започнем с бюджета, който Русия има на разположение. Започвам с бюджета, защото именно чрез него може ясно да видим какви са руските приоритети, независимо от политическата риторика или заявените намерения. Нужен, не нужен. Ну, потому что если мы пробьем коридор к Венгрии, то мы можем посодействовать появлению совсем новой европейской конфигурации. Сразу будет проще. Венгрия, Сербия, словакам помочь, с болгарами рассчитаться за все эти подлости, которые они делают. Ну, неинтересная сразу может быть конфигурация такая. Сразу, ну, кто я судить? Но кто сказал, что Европа в этих нынешних границах надолго? Вообще, конечно, ненадолго. И така, бюджетът за 2025 година е на обща стойност 40,3 трилиона рубли. Това са около 490 милиарда долара, в зависимост от това какъв е обменния курс този ден. Това е с около 11,6% повече от бюджет 2024 година. В тази годишния бюджет са отделени рекордните 13,5 трилиона рубли за отбрана или около 160 милиарда долара. Това надвишава комбинираните разходи за образование, здравеопазване, социална политика и национална икономика. Увеличение от цели 25% спрямо предходната година. А към отбрана добавим перото за национална сигурност и полиция, което е 3,5 трилиона рубли, виждаме, че около 42% от общия руски бюджет за 2025 година е заделен за финансиране на военната индустрия и за сигурност. 42%. Това сравнява на близо 8% от целия брутен вътрешен продукт на Руската федерация. Промяната в разходите за национална отбрана е голямо отклонение от федералния бюджет 2024-2026 година, в който се прогнозираше, че бюджетните средства за национална отбрана ще достигнат 6% от БВП през 2024 година и след това ще намалеят постепенно до 3,7% от БВП за 2026 година. Това естествено не се случва. Само за сравнение, разходите за национална отбрана преди войната като дял от БВП са били средно около 3,1% от 2011 до 2021 година. Изглежда, или поне според мен, има две възможни причини, които не са взаимно изключващи се за такава значителна промяна между прогнозирания бюджет и реалния федерален бюджет за 2025 година. Първата причина е, че правителството на Путин може би е вярвало, че войната в Украйна ще приключи през 2025 година и се е стремяло да върне националната отбрана към едно по-отговорно фискално ниво на разходи. Това естествено би се харесало много на обществеността и на фискално-консервативните политици, като финансови министър Силуанов, който се стреми към балансиран бюджет, или например представителката на Централната банка на Русия Елвира Набюлина, която се стреми да контролира инфлацията. Но уви, войната очевидно не е приключила и официалните изявления на руските медии относно федералния бюджет 25-27 година внимават да не подчертаят разходите за национална отбрана с толкова висок дял от брутния вътрешен продукт. Втората причина
може да е, че други хора от кръга на Путин и самия той сега са убедени, че икономическият растеж на фона на санкциите зависи от високи нива на военни разходи, поне в краткосрочен план. Руската икономика все пак наистина надмина очакванията след първоначалната инвазия и последвалите безпрецедентни санкции, като реалният БВП нарасна с 3,5 до 4% през съответно 2023 и 2024 година, което потвърди твърденията на Путин, че санкциите са били неефективни и ако не друго са помогнали на Русия да се насочи към нов, по-динамичен икономически модел. Но дали всъщност това е вярно, ще си поговорим малко по-късно. Голяма част от това увеличение на бюджета за война идва от орязания бюджет за социални разходи. Все пак тези пари трябва да дойдат от някъде. Ако през 2024 година социалните разходи се равняват на 9 трилиона рубли, то през 2025 година бюджетът е предвидил 6,5 трилиона или с 28% по-малко. Социалната политика беше най-големият разход в федералния бюджет преди войната и включва пенсии, плащания за майчинство, плащания за социално осигуряване и инвалидност, плащания за сираци, плащания за семействата на починали или ранени военнослужащи. Още по-показателно е, че за четвърта поредна година предвиденият бюджет за отбрана ще е по-голям от този за социална политика. Разходът за социална политика ще намалее средно до около 3% от БВП през следващите 2 години, в сравнение с около 4,9% през 2021 година, преди войната. Част от спада е свързан с дългосрочните пенсионни реформи, които бяха инициирани през 2018 година за повишаване на пенсионната възраст. Други спадове с резултат от намаляващите демографски показатели. Прогнозира се, че разходите в тази категория ще намалеят вероятно в резултат на спирането на еднократните плащания през 2024 година за бонуси за военни назначения и за семейства на жертви от войната. Само като видим разходната част на бюджета, ясно може да видим решимостта на Путин да продължи нахлуването си в Украйна и да засили конфронтацията си с Запада, като жертва социалното благосъстояние на най-уязвимите групи – пенсионери и всички други социално слаби хора. Това са хора, които не работят във военната индустрия и следователно не могат да се възползват от огромните наливания на пари в нея. В допълнение, огромната инфлация ефективно занижава покупателната им способност и още повече сваля стандарта им на живот. Видимо е също така, че руската икономика продължава да се консолидира в ръцете на държавата. Общият дял на държавата от целия брутен вътрешен продукт на Русия е около 33%, като оценките достигат до 46% в зависимост от методологията. Но в стратегическите индустрии, по-специално енергетика, обществени услуги, пощенски услуги и транспорт, присъствието на държавата е значително по-голямо, често надхвърлящо 50%. Близо 50% от заетите лица в Русия работят за държавата или дружества свързани с държавата. Все пак не може да отречем, че тези разходи за война имат и позитивни икономически ефекти. Растящите заплати в процъфтяващата отбранителна индустрия растат, привличайки стотици хиляди работници. Това обаче води до остър недостиг на работна ръка и цивилните предприятия са принудени също да вдигат заплатите, борейки се за малкото останали работници. Резултатът е, че Русия неочаквано се озовава в разгара на потребителски бум, подхранен именно от държавни разходи и директни инвестиции в отбранителната промишленост. Реалните заплати са нараснали с почти 14%, а потреблението на стоки и услуги с около 25%, според Росстат, руската държавна статистическа агенция. Има хора, които почти не са печели пари преди пълномащабното нахлуване, които внезапно имат огромни спестявания и огромни заплати. Този експлозивен скок в реалните заплати и разполагаем доход се усеща най-вече в военната индустрия и близки до нея индустрии, като действително драстично променя живота на голяма част от работниците. Допълнително комбинацията от западни санкции и затегнатият капиталов контрол блокират средствата на богатите граждани, което означава, че хората могат да харчат само в Русия. Това допълнително стимулира сектора на услугите. Тоест, отварят се нови ресторанти, например, и пазара на електронната търговия се разширява. И така, какво правят руснаците с тези пари? Започват да консумират като луди. Например, руският наследник на KFC планира да отвори 100 нови магазина тази година, а поръчките за кафе за вкъщи в страната никога не са били повече. Става въпрос за хора, които имат толкова пари, че си поръчват кафе за вкъщи. Вътрешният туризъм също процъфтява, като почти за първи път става печелившо за авиокомпаниите да организират вътрешни полети. Потреблението на глава от населението се е увеличило с над 20% от 2021 до 2023 година. Това потребление създава вътрешно търсене. В икономиката започват да циркулират много повече пари,
което още повече стимулира търсенето. И именно тук идват проблемите. Да, има хора фрашкани с пари, но това са хора, които работят само във военната индустрия. Да, има огромно търсене, но предлаганите продукти и услуги не могат да отговорят на това ниво на търсене и това води до огромно завишаване на инфлацията, за което ще си поговорим отново малко по-късно. Така, разгледахме разходната част и сега нека видим откъде всъщност идват тези пари. Тези 40,3 трилиона рубли. Двата официални показателя, свързани с приходите на държавата, са доходи и внос и петрол и природен газ. Доходи и внос включва приходи от данък добавена стойност, ДДС, върху потреблението, т.е. данък върху продажбите, акцизи върху износ, различен от петролни продукти и природен газ, например торове или минерали, както и корпоративни и лични данъци върху доходите, които се налагат съответно на руски компании и физически лица. През 2025 година се прогнозира, че приходите от доход и внос ще се увеличат с 18,4%. В по-малката си част това увеличение наистина може да бъде приписано на естествения ръст на руската икономика, но всъщност този растеж се дължи почти изцяло на промените в данъчната система. Приблизително 2,5 трилиона рубли повече ще бъдат събрани именно заради увеличението на корпоративния данък от 20 на 25%. Интересен е фактът, че тези допълнителни приходи се прехвърлят от регионалните бюджети към федералния бюджет. Допълнително през 2025 година руснаците преминават от плосък данък към прогресивна данъчна система върху доходите на физически лица. В допълнение бяха наложени и малки увеличения на акцизите върху бензина, алкохола и цигарите. Увеличението на данъците е изключително нестандартно за Русия. Още от 2001 година до 2023 година данъчната политика на Русия остава почти една и съща. Има плосък данък върху доходите на физическите лица от 13% и данък върху корпоративната печалба от 20%. Има изключения, като например въвеждането през 2023 година на ставка от 15% за физически лица, които получават повече от 5 милиона рубли възнаграждение. Но това на страна, това наистина е една доста драстична промяна, която сигнализира, че руската икономика е ударена и че държавата отчаяно търси различни способи, чрез които да финансира военната си икономика. Петролът и природния газ са втората по големина категория приходи. В началото на 2010-те години приходите от петрол и природен газ са съставлявали приблизително половината от общите приходи на Русия. През 2024 година те представляват приблизително 30% от общите приходи. В федералния бюджет за 2025 до 2027 година се прогнозира, че приходите от петрол и природен газ ще намалеят съответно с 3,3, 3,4 и 7,6% за 2025, 2026 и 2027 година. На какво се дължи този спад? Част от спада се дължи на отмяната на данъка върху добива на природен газ, введен през 2022 година, за да се облегчи тежестта върху Газпром, най-големият държавен производител и износител на природен газ, който наскоро отчете първата си нетна загуба от повече от 20 години. През 2024 година компанията е на загуба от 629 милиарда рубли. Само за сравнение, през 2022 година компанията реализира печалба от 1,23 трилиона рубли. Това бележи огромен спад в приходите на Газпром. Преди войната между Русия и Украйна, Европа внасяше близо 80% от износа на природен газ на Русия и представляваше 2/3 от годишната печалба на Газпром. През 2021 година този внос се равняваше на около 184,4 милиарда кубически метра природен газ, като по-голямата част минаваше по тръбопровод Nord Stream 1 и 2. От началото на войната обаче Европа до голяма степен се отказа от руски природен газ. Така, например, през 2023 година общият руски внос в Европа е бил 69,3 милиарда кубически метра. Това е спад от близо 63%. Nord Stream 1 и 2 едва ще заработят в близкото бъдеще, а в допълнение през януари 2025 година Украйна спря да допуска и транзит на руски природен газ през страната по тръбопровод до държави като Словакия, който представлява приблизително 5% от общия европейски внос на газ. Унгария и Сърбия все още внасят руски природен газ по турски поток, който минава и през територията на България. Припомням, че България не получава почти нищо за това, въпреки че почти изцяло финансира изграждането му с над 3 милиарда лева.
ще бъде невъзможно за Русия да достигне обемите си в Европа от преди войната в скоро време, въпреки инвестициите, които руснаците правят в изграждането на нови тръбопроводи към Китай. Потоците на природен газ към Китай по тръбопроводи са били само 21,3 милиарда кубически метра през 23 година, с допълнителни 11 милиарда кубически метра втечнен природен газ. Силата на Сибир, руският газопровод, свързващ Русия и Китай, достига 38 милиарда кубически метра до края на 24 година, но това все още е далеч от нивата на доставки в Европа от преди войната, а Китай все още не е постигнал споразумение с Русия за силата на Сибир 2, втория планиран тръбопровод. Това оставя приходите от петрол и природен газ до голяма степен зависими от морските доставки на суров петрол. Забраните за внос на руски петрол и таванът на цената от $60 за барел за руски суров петрол, използващ западни корабоплавателни, застрахователни или финансови услуги, обаче ефективно оказаха натиск за намаляване на цената на основния руски износен петрол Уралс. Въпреки всичко, Русия е много умела в избягването на тавана на цената от $60, използвайки така наречените сиви или сенчести танкери, т.е. наскоро закупени, но по-стари танкери, които често сменят собствеността си и плават под удобни флагове на държави като Панама или Маршалските острови. Windward и Vortex, фирми за енергиен анализ, изчисляват, че руският суров петрол, доставен с сиви танкери, се е увеличил средно с приблизително 42,3% годишно от 2022 година насам, доставяйки петрол на Китай, Индия, Турция, Сингапур и Обединените арабски емирства. Оттам петролът може да бъде рафиниран в продукт, който вече не е санкциониран. Докато износът на суров петрол за Китай и Индия е надминал този на Европа през 2023 година, общият износ е бил около 240,8 милиона тона през същата година, малко по-нисък от предвоенния обем от 263,6 милиона тона през 2021 година. Русия ще продължи да губи приходи от петрол и природен газ, освен ако износът на природен газ за Азия не достигне предвоенните си нива за Европа. Към началото на 2025 година Съединените щати наложиха допълнителни санкции на 161 нефтени танкера от сенчестата флотилия на Путин и руските компании Сургутнефтгаз и Газпромнефт, което доведе до блокиране или забрана на много танкери да влизат в китайски пристанища, оказвайки допълнителен натиск върху руските приходи. Допълнително, Европейския съюз прие 18-я пакет от санкции срещу Русия. Чрез него бяха постигнати няколко неща. Аз ще спомена тези, които според мен ще ударят най-силно руската икономика. Таванът на цената на руския суров петрол беше намалена от 60 на $47,6 за барел, а вносът на рафинирани петролни продукти, получени от руски суров петрол, беше забранен. Това не позволява на страни като Индия, Обединени арабски емирства, Турция или Китай да ни продават рафиниран руски нефт. Това със сигурност ще има огромен ефект, но поне към този момент нямаме данни колко точно ще бъде засегната руската икономика. След нахлуването си в Украйна през 2022 година, Русия постоянно отчита дефицити, средно под 2% от БВП, до голяма степен в съответствие с увеличените военни разходи. Министерството на финансите финансира дефицитите основно по два начина – чрез вътрешни заеми и чрез трансфери от суверения национален фонд. Това е инвестиционен фонд, чрез който излишъкът от продажбите на руски петрол се използва за закупуването на различни активи. Те се състоят от дялове, китайски юани, злато и рубли, а останалата част е инвестиране в руски акции и облигации, предимно за държавни корпорации. Идеята е приходите от тези пари да служат като пари за черни дни и да подсигурят пенсионната система на държавата. Ликвидността на този фонд е много важна за Русия. Стига активите на фонда да са ликвидни, руснаците могат да ги трансферират от фонда към бюджета. През декември 2022 година и 2023 година федералният бюджет получава трансфери от съответно 2,4 трилиона и 2,9 трилиона рубли от суверения национален фонд. Към април 2025 година ликвидната част от суверения фонд се оценява на 3,3 трилиона рубли. За сравнение, между 7 и 8 трилиона рубли бяха ликвидни преди войната. Ясно се наблюдава фактът, че Русия напълно източва фонда, за да финансира разходите си, свързани с продължаването на войната. Припомням, че този фонд зависи директно от цената на барел петрол, заради увеличаващите се санкции, удрящи директно способността на руснаците да изнасят петрол и природен газ, в комбинация с това, че Русия продължава да източва фонда. Очевидното заключение е, че скоро фондът ще пресъхне. Това със сигурност не е добра новина както за Путин, така и за руското население.
През 22 и 23 година Русия емитира вътрешен дълг на стойност приблизително 3,1 трилиона и 2,6 трилиона рубли, за да финансира дефицита. Това се компенсира всяка година чрез изплащане на вътрешен дълг на стойност приблизително 1 трилион рубли и чрез различни други механизми за финансиране на дефицита. В края на 23 година общият непогасен дълг на Русия е бил приблизително 29,2 трилиона рубли или 17,6% от брутния вътрешен продукт. Руският дълг към БВП все още е под 20%. Така че на хартия руснаците могат да си позволят да инвестират още. На практика обаче директните разходи от бюджета за военно-промишления комплекс са повече от 40%, както вече разгледахме. Продуктивният капацитет на Русия също започва да се изчерпва. Колкото и пари да хвърляш в тази черна дупка, наречена военно-промишлен комплекс, няма как да произвеждаш повече от това, което произвеждаш в момента. Поради финансовите санкции, Русия няма способността да се възползва и от силните западни капиталови пазари. Не може да привлече капитал там, нито да тегли международни заеми с добри лихви. Общо погледнато, Русия планира да използва предимно вътрешни заеми за покриване на дефицитите си до 2027 година, емитирайки приблизително 3,2 и 3,6 трилиона рубли годишно вътрешен дълг. Резултатът е, че непогасеният общ дълг на Русия ще достигне приблизително 44,9 трилиона рубли през 2027 година или 18,1% от брутния вътрешен продукт. Друг интересен начин, който Русия използва за да задвижи икономиката си и да продължава войната, е чрез корпоративният дълг. Той се е увеличил с 71% от 22 година насам и е по-голям от новите заеми на домакинствата и на правителството. Макар и този дълг да се води частен, това кредитиране в действителност е творение на държавата. Руската държава има мажоритарен дял в най-големите банки в Русия – Сбербанк и ВТБ банк. Допълнително всички търговски банки са задължени от правителството да отпускат заеми на компании, определени от правителството при избрани преференциални условия. Резултатът е потоп от кредити с лихвени проценти под пазарните за облагодетелствани от Путин икономически субекти. Иначе казано, Русия капитализира избрани фирми с частни пари, т.е. пари на хората. Това финансиране е възложено на външни изпълнители, т.е. търговски банки, така че да не се появява в публичния баланс. Проблемът на тази схема обаче е, че това изтънява допълнително резервите на търговските банки, които не могат да се защитят от рисковите кредити. Ако някоя от тези фирми не могат да върнат преференциалния кредит, който им е бил даден, това може да доведе до кредитна криза. Руските банки са все по-загрижени за нивото на лошите дългове в балансите си, според официални лица и документи, потвърдени от Bloomberg News. Те са алармирали лично за броя на корпоративните и индивидуалните клиенти, които не успяват да плащат по заеми, тъй като се борят с високи лихвени проценти. Банките са изчислили, че лошите заеми, които са отпуснати, достигат трилиони рубли и предприемат стъпки за управление на повишения риск, водещ до ранни признаци на кредитна криза. Накратко, Путин няма време на своя страна, той седи върху една тик-такаща финансова бомба за закъснител, която той самия е създал. Инфлацията е един от най-важните фактори в една икономика. В Русия инфлацията продължава да е упорито висока след нахлуването в Украйна. Официалната статистика сочи, че инфлацията е била около 7,5% през 23 и 24 година, а други източници предполагат, че тя е била около 9,5 до 10%. Към юни 2025 година годишната инфлация е спаднала до 9,4 в сравнение с 9,9 през май същата година. Защо инфлацията е толкова голяма? Както вече споменахме по-рано, безпрецедентните федерални разходи за война са главният фактор за високият скок на инфлацията. Други фактори са санкциите, по-малко чуждестранни инвестиции и капитал и по-малко транзакции в чуждестранна валута за износ на енергия. Централната банка на Русия провежда строга парична политика в опит да намали инфлацията до целта си от 4% до 27 година. Това означава, че основният лихвен процент, определен от Банката на Русия, остава висок. Той беше рекордните 21% през декември 2024 година. Тази политика създаде разрив между различните групи в руското правителство. Банката на Русия смята, че строгата парична политика и високите нива на лихвения процент са необходими, за да се контролира инфлацията. От друга страна, тези високи лихвени проценти не позволяват на компаниите да разширят производството си. Това значи, че не могат да теглят заем, защото лихвата по този заем ще изяде печалбата им. Това се потвърждава именно от ръководителят на руския отбранителен конгломерат Ростех, Сергей Чемезов. Ростех произвежда почти 80% от оръжията и оборудването за военната
кампания на Русия в Украйна. Чемезов твърди, че изпълнителите срещат трудности при изпълнението на държавните поръчки за отбрана, тъй като паричният им поток е нарушен от заеми с толкова високи лихви, а рентабилността е станала недостатъчна. В някои случаи търговските заеми може да достигнат 25-30%. Самият Чемезов казва, че всички печалби се изяждат от лихвите, които Ростех трябва да плаща. Именно заради това експерти предполагат, че Русия е на път към кредитна криза поради толкова високите разходи за заеми и свързаните с тях разходи. Строгата парична политика не е единственото ограничение за промишленото производство. През август Чемезов заяви, че Ростех няма персонал за да отговори на рязкото увеличение на държавните поръчки, въпреки че работната й сила се е увеличила с 70 000 души до близо 660 000 души през 2023 година. Недостигът на работна ръка засяга около 70% от всички компании в Русия. Според данни на Стокхолмският международен институт за изследване на мира, износът на руски оръжия е спаднал с повече от 60% през 2022 до 2024 година. В сравнение с предходния 3 годишен период, делът на Русия в световните доставки на оръжие е намалял наполовина от 8,8% през 2021 до 4,4% през 2023 година. Докато Ростех едва смогва да удовлетвори производителните нужди, за да може Путин да продължи да води война в Украйна, китайският внос запълва нишата за граждански продукти от сорта на потребителска електроника, юриди и автомобили и авточасти. Китай се намира в едно много добро търговско положение, защото Русия е икономически изолирана от западната икономика и едновременно с това индустриалната мощ на Русия е съсредоточена в това да произвежда стоки за отбранителната индустрия. Докато руските индустриални компании участват в изпълнението на държавни поръчки, свързани с продължаването на геноцида в Украйна, Китай много лесно ги замества в цивилния сектор. Китайците наводняват руския пазар с по-нискокачествени заместители на западни стоки, запазвайки високи цени, защото знаят, че Русия няма към кого друг да се обърне за внос на тези важни компоненти. Забраната на Русия за плащане с щатски долари е огромна бариера, позволяваща на китайските продавачи да начислят премия за по-ниско качествен продукт и да оскъпяват вноса на стоки в Русия. Както може би някои знаят, близо 88% от световните валутни транзакции се извършват в долари. Така че това, че Русия не може да търгува с долари и въобще не може да използва долари за да води въобще някакви търговски политики, ги удря много жестоко. Един от най-големите фактори за скорошния потребителски бум, за който си говорихме по-рано, е серия от държавно субсидирани ипотечни програми. Както знаем, ипотечният кредит се влияе пряко от лихвения процент, но при 20% лихвен процент никой не би взел ипотечен кредит. Ето защо държавата започна да субсидира хората, за да могат те да си взимат ипотеки за ново строителство с лихви далеч по-ниски от основния лихвен процент. Тази програма беше засилена малко след инвазията в Украйна и беше наречена ипотеки за всички. През юни 2024 година ипотечният заем беше под 8% в сравнение с 16% лихвен процент, определен от Централната банка на Русия. Огромната разлика между официалния лихвен процент и ипотечния лихвен процент създаде условия за арбитраж на пазара на ново строителство и доведе до рекордни продажби. Общата стойност на ипотеките, държани в Русия, нарасна с близо 34% миналата година. Ефектите са трайни. Домакинствата поемат повече дългове, а по-високите разходи за жилища допринасят към общата инфлация, особено за хората, живеещи под наем. Например, в Москва наемането на апартамент с една спалня сега изисква близо 74% от средната заплата в града, в сравнение с 63% преди 2 години. Някои икономисти отбелязват факта, че дори рекордно високият лихвен процент на Централната банка не е успял да охлади растежа на потребление и инфлацията. Това показва степента, до която икономиката сега е повлияна от огромните държавни разходи. Парадоксът е, че дори с тези много драстични мерки от страна на Централната банка, те не се умяват да охладят икономиката. Темповете на растеж на производството ще започнат да намаляват тази година. Отделно няма достатъчно нови работници. Недостигът на работна ръка е широко разпространен. Според вице-премиера Денис Мантуров, в отбранителния сектор липсват около 160 000 специалисти, въпреки че половин милион души са се преместили от цивилни работни места на такива свързани с отбрана, като целият този процес се е случил през последната година и половина. Даже Руското министерство на труда прогнозира недостиг от 2,4 милиона работници до 2030 година. Високата инфлация засяга не само обикновените руски граждани, а и бюджета на Руската федерация. Ако инфлацията надвиши целевите стойности от 4%, много категории разходи няма да успеят да се справят с инфлацията, както е заложено в бюджета, което допълнително ще навреди на населението. Например, ако социалните разходи се увеличат с 5%, но инфлацията е 7%, ефективно това означава, че стандартът на живот на хората ще се понижи. Отделно, руската икономика ще е натоварена с още по-голям и по-скъп дълг в опита си да закърпи положението.
Така всъщност започва и спиралата на хиперинфлацията, която не може да бъде овладяна. Емитирането на набор от вътрешни облигации или ОФЗ-та, федерални заеми, както руснаците ги наричат, с фиксирани и променливи лихви, които са пряко повлияни от лихвения процент, ще увеличи разходите за обслужване на дълга. През декември 2024 година доходността по краткосрочните държавни облигации е между 22 и 23%, в сравнение с 7-8% през декември 2021 година преди войната. Доходността по 10 годишните държавни облигации пък е между 15 и 17% през декември 2024, в сравнение с 8-9% през декември 2021 година. Дори ако се прогнозира, че непогасеният общ дълг ще бъде по-малко от 20% от БВП през 2027 година, обслужването на дълга ще достигне исторически максимум от близо 8% от общите разходи в федералния бюджет. Преди войната връщането на задължения беше приблизително 4% от общите разходи на бюджета. Ако не се очаква увеличение на приходите от комбинираните по-високи данъци и икономически растеж, Русия ще трябва да имитира повече вътрешен дълг с високи лихви и да се окаже, че обслужва още по-скъп дълг. Много поддръжници на Русия заявяват, че Китай ще ги избави от тези икономически мъки, но чуждестранните заеми от Китай може да не са опция. Китай не е направил ядни жестове, че ще отпуска заеми на Русия и не е разрешил на Русия да имитира руски държавни облигации, деноминирани в юани. Това показва, че Китай иска да продължат да доят дойната крава, докато в нея не остане и капчица мляко. Високите разходи за отбрана доведоха до бързане с наемането на персонал в сектора, където много фабрики работят на 3 смени. Това доведе до рекордно ниско ниво на безработицата от 2,4% и принуди частните работодатели да повишават заплатите, за да се конкурират с военния сектор. Това прави почти невъзможно увеличаването на производството на стоки и услуги, без да се стигне до огромно увеличение на цените. Управителят на Централната банка Елвира Набюлина заяви пред парламента в края на октомври, че постоянно високата инфлация е сигнал, че търсенето значително е надминало производствения капацитет на икономиката. Инфлацията в Русия не засяга всички еднакво. Хората, които работят в отбранителната индустрия, получават конкурентни заплати, които непрекъснато растат и се движат с темпа на инфлацията. В други части на икономиката обаче, работодателите се борят за работна ръка, а заплатите остават същите или растат бавно, така че инфлацията ерозира покупателната им способност. В много индустрии работодателите са принудени да имплементират 4-дневна работна седмица, за да спестят оперативни разходи и защото фирмите имат намален производствен капацитет, т.е. не могат да произведат достатъчно, за да отговорят на търсенето. Един от проруските наративи в последно време беше да се изтъква високият ръст на БВП на Русия и на базата на тази статистика да се аргументира, че санкциите нямат абсолютно никакъв ефект върху руската икономика. Чул съм даже неща от сорта на това, че тези санкции даже помагат на Русия да преориентира икономиката си. Всичко това е една огромна глупост. Да, вярно е, че Русия отбелязва голям растеж на БВП в последните години, това е така. Реалният БВП наистина нарасна с 3,5-4% през 23 и 24 година, докато в повечето западни държави наистина не се наблюдаваше такъв растеж. Една държава прави изключение обаче, а именно Украйна. Това, че тези две държави, а именно Русия и Украйна, бележат толкова голям ръст на брутния вътрешен продукт, обаче не означава почти нищо, тъй като, както вече знаем, брутният вътрешен продукт включва много и най-различни неща, които се произвеждат в държавата. Това включва именно военния сектор. Знаем, че двете държави са във война, което прави логичен извод, че БВП-то и на двете държави ще бъде малко завишено. По-голяма част от този растеж на БВП на Русия се подхранва, както вече знаем, от огромните военни разходи на страната и не произвежда никаква добавена стойност за руското население. Военните заплати, боеприпасите, танковете, самолетите и обезщетенията за загинали ранени войници се включват в тези данни на БВП. Казано по-просто, войната срещу Украйна сега е основният двигател на икономически растеж на Русия. Този растеж обаче не създава никаква стойност за обикновените граждани, а създава танкови ракети, които се използват във войната срещу Украйна. Единствената полза за руснаците от големия икономически растеж са чековете, които получават, когато техен близък бъде убит на бойното поле. Индустриалното производство в Русия се е увеличило скромно, но растежът е силно изкривен към военно-промишления комплекс. Повечето граждански индустрии са в застой или се свиват заради изсмукването на работници в военната промишленост, а съвкупното производство сега е под тенденцията. Интересен факт е, че в Русия се наблюдава отрицателен директен приток на преки чуждестранни инвестиции. Това означава, че вместо чуждестранни инвеститори да внасят капитал в страната, има нетен отлив на инвестиционен капитал. Това означава икономическо забавяне. И проблемът тук е, че руската икономика се сблъсква с проблеми от страна на предлагането. Да, може да преориентираш икономиката си да прави танкове, но в един момент производственият капацитет се изчерпва. Нямате достатъчно хора, нямате достатъчно инвестиции или капитал. Тогава всеки следващ танк става все по-скъп за произвеждане.
Недостигът на работна ръка е един от главните проблеми на руската икономика. Хората в трудоспособна възраст рязко намаляват заради войната в Украйна. Близо 1 милион души са общо загиналите или ранени руснаци в резултат от войната. Отделно по време на войната имаше голямо изтичане на мозъци. Този отлив на млади трудоспособни хора прави демографските перспективи пред Русия доста мрачни. Раждаемостта е ниска, а смъртните случаи продължават да са повече, отколкото ражданията. Има огромен недостиг на работници, който се очаква да нарасне до 11 милиона до 2030 година, поради 10 милиона души навлизащи в пенсионна възраст. Недостигът на работна ръка вече се усеща. Има случаи, при които компаниите наемат тинейджери или пенсионери. Според оценки на Руската академия на науките, миналата година в страната е имало недостиг от около 5 милиона работници. Анализът установява също, че свободните работни места за млади работници са се увеличили от 14 500 на 42 000. В резултат на тези структурни проблеми безработицата спадна до 2%, което за развиваща икономика с размерите на Русия е доста лоша новина. И затова Централната банка започна да бие тревогата. Според проучвания, проведени от Руската Централна банка, около 73% от предприятията изпитват недостиг на персонал. Към този момент е много трудно за рублата да се обмени лесно за чуждестранна валута. Това се случва поради санкции, ниско международно търсене на рубли и ограничения върху международните банкови и финансови системи, като например изключването на Русия от SWIFT. Така че дори ако Русия печели рубли, тя не може лесно да ги използва за закупуване на стоки в чужбина. САЩ и Европейския съюз наложиха ограничения, които блокират руските банки да извършват международни транзакции и пречат на други държави или компании да правят бизнес с Русия. Това са така наречените вторични санкции. Резултатът от това е, че Русия не може лесно да плаща за внос, използвайки световната финансова система. Въпреки санкциите и икономическата изолация, Русия все пак трябва да внася стоки, машини, електроника, части, лекарства и други, които са важни за руската икономика. Поради горепосочените ограничения обаче този внос е по-труден за получаване, по-скъп и често по-нискокачествен. Русия няма начин да ограничи разходите си, защото не може да контролира валутните курсове, не може да договаря благоприятни условия на плащане и няма лесен достъп до по-евтини алтернативи. Технически Русия е принудена да плаща каквато и да е цена, поискана от чуждестранните продавачи, често използвайки по-неблагоприятни валути, като например юани или рупии. Това прави вносните стоки по-скъпи, подхранвайки още повече инфлацията. Валутният курс на рублата към щатския долар остава много хаотичен индикатор. Когато е равен или по-голям 100 рубли за долар, руското население е склонно да реагира негативно. Има множество обяснения защо през 2024 година този курс е бил над 100 рубли за долар, като например санкции, спиране на чуждестранните инвестиции или фактът, че чуждестранната валута не може толкова лесно да достигне до Русия поради бариери при износно-импортните плащания. Независимо от това, високият валутен курс вреди на икономическите настроения сред руското население и всякакви печалби, постигнати от по-евтината рубла, могат да бъдат изядени от инфлацията. Всичко това връща Русия към основната й дилема. Дали икономическият растеж в бъдеще може да продължи на фона на санкциите, на фона на високите разходи за национална отбрана и дали страната може да успее да поддържа толкова високи разходи и едновременно с това да контролира инфлацията. По отношение на платежния баланс, тук също няма добри новини за Русия. Най-общо казано, платежен баланс е годишно обобщение на всички икономически транзакции между жителите на една държава, в случая Русия, и жителите на останалата част от света. В Русия от началото на 25-та година има излишък, което е добре. Лошото е, че излишъкът по текущата сметка на платежния баланс на Руската федерация през първата половина на 25-та година е възлизала на 25 милиарда долара. Това е с цели 40,6% по-малко, отколкото през същия период за 24-та година. Негативната промяна в търговския баланс на Русия е още една част от пъзела, оформящ една лоша икономическа картинка. И така, в обобщение, руската икономика, която досега растеше заради войната, започва да губи инерция. В краткосрочен план Русия със сигурност ще може да поддържа това състояние, в което се намира, тегляйки още по-скъпи дългове и задълбочавайки икономическите си отношения с Китай и Индия. Как изглежда руската икономика в дългосрочен план обаче? През 23-та година Русия направи избора да нахлуе в Украйна. Очакванията на Путин за бърза победа обаче се разминаха с действителността. В резултат Русия трябваше напълно да преориентира икономиката си към военно-промишления комплекс. На фона на последвалите финансови санкции, наложеният ценови таван за руски суров петрол и наложените рестрикции върху износа към Русия, в момента една огромна част от руската икономика е задвижена само и единствено от войната. Всичко това създава стимул за руското правителство да поддържа настоящата милитаризирана икономика. Това е един балон, който правителството не може да си позволи да спука. Русия избра война и смърт и получи дезинтеграция от световната икономика. Дали в дългосрочен план обаче този авторитарен режим ще оцелее, ще покаже времето, но проблемите пред него със сигурност са огромни.